Започва поредният епизод на Отвътре в улиците. Какво е улично изкуство? Уличното изкуство е изкуство, което се реализира и развива на открити обществени места, т.е. на улиците. В тази област на изкуството най-широко представени са визуалните изкуства. Традиционни графити, скулптура, шаблонни графити, стикерно изкуство, залепяне на плакати и улично плакатно изкуство, видеопрожекции, арт-интервенция, оторизирано и неоторизирано инсталационно улично изкуство. В действителност, терминът улично изкуство или по-специфичният термин постграфити е използван, за да разграничи съвременните произведения на изкуството с разположение на обществени места от графитите тип вандализъм или държавното корпоративно изкуство. Чрез уличното изкуство художниците отправят предизвикателство към изкуството, ситуирайки го в нетипични за художественото изкуство контексти. Художниците от улицата не се стремят да променят дефиницията за произведение на изкуството, но по-скоро проблематизират средата, в която изкуството се прави и излага, като използват свой художествен език. Те се опитват да дадат възможност за свободна комуникация на творбата им с ежедневните минувачи. Ако ви е харесало видеото, го харесайте, споделете или се абонирайте за канала. Чао!